Ето сме вече тук на морето. Ето ги и дъртите рокери, махорките. Махорките от снощи. Тук сме до Набай Тошо виличката. Отпуснаха ни за днеска и утре. Нали, добре, добре. Да, добре. И аз така мисля. Това ли е Набай Тошо? Да. Ето ги машините тук. Сузуки, Хонда, Ямаха, Хонда. Ето ги папараците от днесния труд. Супер бе. Супер бе, моренцето е трепач. Аре, кой ще скача главичка да снимам? Хай. Няма бе, от тук е от този камък бе, Иво. Е от този камък директно скачаш бе. Нищо няма бе, от този камък. Е как ще иззениш? По камъка ще иззениш. Ба. Айде скачи, скачи ялото. Дай. Ето го и съборчето. Бай, точно се е живял тук живота. Много. Дядо Тошко. Малко Тошко. Камиш, гледай, не паднеш долу. Фото се си ли му правиш бе? На Тодор? А? За кое списание? За кое? За кое списание го снимаш? Асеновградски зов ли? Къпа. Снима ли бе? Снима ли бе? Ще правиш аз снимка? Аз сега снимка си правя. Смях. Водичката кристал. Кристална. Въйте си забравихме да вземем за моя майка. Да. Абе, риба има бе, виж, коста. Виж, там е пълно. Ге. Баси май. Иво! Има и бат Иванко рейсинг. Новото моторче. Новото моторче. Искам фотограф на повече. Клекни. Да. Може ли в близък кадър да се приближи на бат Иванко новото бебче откъде е? Близък кадър колкото може. Да. Много благодаря. Мичиган. Браво. Януари 2009 на бат Иванко бебчето. Това за ютубито го снимаме. Там ли ще ги пускаме? Всички от Асеновград, които не успяха в този ден да дойдат тук на това прекрасно място, да видят поне за какво става въпрос. Да се подпре аз бе. Вие Honda GT на едно място трябва да сте. Honda. Защото, вижте, времето е прекрасно, условията са идеални за плуване, за сърф, за водниски и цял тим и на гонки. Така че, който има желание да заповяда, директно ще качим сега, който гледа в момента този клип, може да заповяда, значи събора продължава до петък вечерта. Така ли беше? 12. Да, петък 12. вечерта. Който иска... Добре дошъл.
Аз видях. Събил го си на одялце. Малия кацелина. Ма така се заспа сладко. Ай, Иванчето. Аз нощи викам, че сега ще изкарам мотора на Иван, ще го скрием. Той е заключил бунгалото. Значи два пъти върна ключа, джоба, върна го с колец и го изкарах. Викам, че сега ще му го скрием. Сега го бяхме преместили в друго бънгал. Те смях тогава. Трябваше аз да Ама го скрием на заключил моя го беше, бабак. вече. Как ще го преместиш? Заключено. Айде, почнаха да реждат. Чо, пари ти почна? От. Всяко идеално. Репортажа може да бъде спремнеш. Сега толкова да не се казва хората.